чрез Тебе идва свободата и правдата, Господи. Ти си, който ще въздадеш, Господи, на всичките ми врагове, независимо колко са, независимо кои са. Господи, благодаря Ти, защото днес дори да съм паднал, Ти ще ме изправиш. Амин, това е вярата, но не вяра в себе си. Вярва в Той, който помага, в Господ Исус Христос, помощника, Святия Дух. Алелуя! Ти си Господи и няма друг, който ще привдигнеш днес. Унилия Дух, заспалия Дух, всеки, който е застанал в Твоето свято присъствие, Боже. Но ние гледаме на Тебе, ние чакаме на Тебе, ние очакваме, Боже, не за друго, а защото знаеме и вярваме. И знаеме и вярваме. И знаеме и искаме това да се случи. Амин. Привдигни ни, Господи. Привдигни ни от своята постелка. Нека се изправим и да ходим, да тичаме след Тебе, Боже. Всяка стъпка наша във всеки следващ ден да бъде благословена заедно с Тебе. Не вън от Тебе, Господи, защото вън от Тебе няма добро за мене, но всичко чрез Тебе, всичко с Тебе, Господи. И аз ще бъда щастлив. Алелуя! Бъдете благословени. Радвайте се с това, което Бог ти дава. Но търсете Господа, докле може да се намери. Алелуя! Господи, благодаря Ти. Алелуя! Слава на Твоето велико име, Боже Исусе. Алелуя! Алелуя! Чудесно е Твоето свято присъствие. Ние Ти благодариме, Господи. Алелуя! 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 Бодър дух, Господи! Бодърствуй, казва. Бодърствуй и закрепи останалото. Алелуя! Бъдете благословени. Нека останем в святото присъствие на Святия Дух. Нека да имаме